българският интерес не е да бъдем във война. Изобщо това не е българският интерес. Това може да го каже всеки, който мисли съкъла си. Все пак България има достатъчно хора, които мислят съкъла си. Те много добре разбират, че в момента трябваше да вземем неутрална позиция, а не да ходят там, да отидат, да се направят на ангажирани, да се срещнат с прокси президента Зеленски, който го дирижират и го те го ръководят от американския щаб. Много филмови кадри виждам, в които бяха две групи, срещнаха се, здрависваха се, ние казваше спокойно, всичко е наред, всичко това е инициатива на Петков. Точно така, даже той неговите партньори разбраха след него за тази инициатива. Да, защо го направи това? От какъв зор, дете се вика? Сега, това трябва да припомним обаче, че стана само дни, буквално даже два дни, след като в парламента техния председател на парламентарната група заяви, че не се коментира даване на оръжие. Коментират се каски, бронежилетки, финансова помощ, хуманитарна. Да, той самия обърна своето мнение. Той каза, да, ще бъдаме с каски. И изведнъж отиде и каза, не, ще даваме оръжие. Именно пред очите на всички. И това нещо българин не може да го прости, защото над 75-80% от българите са против това. Те са против, защото много добре разбират, че това не е нашата война. Ние не трябва да бъдем в тая. Това не е война Украина-Русия, това е война НАТО-Русия. Тя е по-голяма. Това е битката в небесата. Ние не трябва да участваме в това. Това всеки нормален българин го разбира. И изведнъж вижда как премиера, на който той е простил вече двойното гражданство, защото тогава наистина българин махна с ръка и каза, добре, да е хубаво сега, дали си издволен строен, но няма значение. Въпрос е, какво ще направиш? Той показа какво ще направи. Единственото, което направи, е да отиде да се представи като по-натовец от натовците. В същото време цените у нас се дигат. В същото време българя не знае за колко лева ще си зареди колата. Не знае колко лева ще купи хляб, сирене, месо, олио и прочее. Хората се чуят как точно ще издържат и ще посрещнат празниците. Колко лева ще си купят тагнешкото днеска, толкова, утре толкова. И прочее, прочее. И ти на този фон отиваш и кажеш, най-важният въпрос е ние да отидем да дадем оръжие на Украина или да ремонтираме тяхното. Ами ако това ти е най-важният въпрос, извинявай, приеми и украинско, освен канадско гражданство, вземи си един паспорт, веднага ще даде Зеленски и стани украинец. И бъди там някакъв доброволец. Няма проблем. Твое решение. Твоя свободна воля. Но не дей да бъдеш български премиер, защото български премиер трябва да се грижи за състоянието, статукото и жизнения стандарт на всички българи.